След толкова много чешити, в крайна сметка някой трябваше да защити честта на Бургас. Защо пък това да не е 15-годишната англичанка Лорън, която вече една година живее със семейството си в Равда? Hello! I'm Lauren March, and I'm from Nottingham, but I live in Ravda. Welcome to Nottingham District, Ravda. Една баница е Ариамо. Merci. It's hard for me to study here, but because of the language barrier, but I like art, because you don't need words. Well, hi, Lauren. What have you got? Banitsa and Era. Ah, Bulgarian food. Yeah. All right, let's speak the language and be a real Bulgarian. I have a few friends in Bulgaria, but I miss my friends in England a lot. But music is always there to help me. Че ще бъде новият музикален? Здрасти. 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 Do you know a Bulgarian song? A little part of one, yeah. Okay. Ах, морето, ах, морето, в мен остава то навяно, е което ме спасява. Браво на тебе. Право в устата на вълка. Вълчицата. Ето, Тони е пее тая песен, така че му мисли. Another one. I love you, but I gotta stay true. My morals got me on my knees. I beg you, please, stop playing games. You got me begging you for mercy, yeah, yeah. Why won't you release me? Stop. Tony? Прекрасна. Ма не заради ах морето, просто е прекрасна. Wonderful. Thank you. You win. Thank you. Лорън, часът на талантите в Бургас настъпи.